Коледа наближава. Време за подаръци. И ако любимият ви мъж, също като моя си има всичко, ще ви дам едно уникално предложение за перфектният коледен подарък. Напоследък пазарът изобилства от всевъзможни видове козметика. И вие се чудите защо аз избрах точно Дюкс. Ами ще ви обясня. Истината е, че моят мъж не разполага с абсолютно никакво свободно време. Води много интензивен начин на живот. И за неговия стайлинг и безупречен свеж вид на кожата се грижа аз. Винаги подбирам както моята, така и неговата козметика изключително внимателно. Никога не правя компромиси с качеството. Дюкс е луксозна грижа за мъжкото лице и тяло. Серията Дюкс Роял превръща обикновения душ в едно незабравимо спа изживяване. Защо? Защото един неосвежаващ душ с тази серия носят необходимата доза свежест и увереност за успешен мъж като моя. И също така му предоставят необходимата енергия да издържи целия дълъг ден. Серията за лице на Дюкс също е съставена само единствено от естествени съставки. Освен, че тези продукти хидратират и подхранват неговата кожа, те също така и упорито се борят срещу бръчките. А знаете ли, че Дюкс, преведено от френски, значи лидер? И за финал ще издам една тайна и за момичетата. Аз също използвам Дюкс. Влюбена съм в защитата им за слънце. Уникална е, повярвайте ми. Дюкс. Перфектната козметика за моя лидер.